И при това положение нашата план-разстановка беше обезмислена, тъй като протестиращата маса премина през територия, която не е обезопасена от наши полицейски сили и прочистена за забранени вещи и предмети, които в последствие заваляха върху нашите каски и щитове. Видяхте агресията, не предизвикана такава, срещу наши служители на няколко пъти, в хода на която ние не предизвикахме масова безредица, тъй като не можехме да изведеме протестиращите от агресивно протестиращите от мирно протестиращите участници в протеста и поради тази причина, чрез оперативни способи, филмирахме и проследихме всички агресори. В по-късните часове на нощта ние задържахме 71 броя такива хулигани, бих ги нарекал, които агресираха спрямо нашата техника, раниха 3 наши колеги и изпотрошиха доста общинско и частно имущество. Сред задържаните сина на Бобоков ли е? Може ли да кажете? Също е задържан и е открит човек с 30 000 лева кеш в себе си. Да, наистина имаме задържан син на известен русенски бизнесмен, за когото към настоящия момент събираме и данни за организираност от негова страна и на други хора. Същия подпали кофа в Централна Софийска улица, а относно следващия ви въпрос, да, задържахме лице, в което при личния обиск установихме 31 000 лева, разделени в различни купюри с бележки в столични улици. Предполагаме, че те е следвало да бъдат предадени на отделни лица, които да ги разпределят към настоящи други участници в тези провокации. Главен комисар Николов, наживо сте в ефира на BTV. Моля да ни кажете кой допусна тази ескалация. Здравейте на вас от BTV. Ескалацията я допуснаха хора, които бяха предварително организирани да нападнат полицията и да проявят агресия, нищо не предизвиквана от нашите служители, както видяхте. Има ли ясно кой ги е организирал? Искам да ви заявя и следното. Наред с тримата полицаи, които са пострадали и многобройната техника, искам да заявя съвсем отговорно пред вас, че няма нито едно пострадало лице, такова агресиращо и такова от мирния протест, поради което искам да поздравя както организаторите на протеста, така и нашите служители, които с нищо не предизвикаха някаква агресия и не задържаха лицата по нехуманен начин. Кой организира провокаторите? Кажете ни, моля ви, кой организира провокаторите? А сумата, за която споменахте, в същото лице на син на бизнесмен ли? Или не? Нямаше ли възможност тези хора, поне част от тях, да бъдат изведени, както сме виждали на други протести? Бях там. Хората никъде в нито една европейска столица полицията не предприема действие по извеждане на агресивни лица в мирно протестираща тълпа, тъй като в този момент възниква масова безредица и започват да дават кадри, удушаващи с разкървавени лица на мирно протестиращи граждани. За спирането на тока, дали е било умишлено палежа в централата, където е тока спрял? Установихме причината, поради която захранването на Софийския университет беше преустановено. Това се дължи на аварирала, към настоящия момент проверяваме дали е аварирала или умишлено увредена, подстанция Рила, където в момента екипи на пожарната извършват експертизи и ще дадат с категорично заключение дали това нещо касае умисъл или е някаква авария. Кажете ни защо нито вътрешния министър, нито главният секретар на МВР не бяха на терен? Кажете ни, защо нито вътрешният министър, нито главният секретар на МВР не бяха на терен? Разговаряте ли с тях? Не е необходимо политическо и професионално ръководство да присъства на терен при вече утвърден план от ръководителя на мероприятието и установена разстановка от директора на столична дирекция. Този план не можа да неутрализира провокаторите. Не можаха да неутрализира провокаторите. Този план не можа. Извинявам се, този план не можа да неутрализира провокаторите, както видяхме. Има изпотрошени бусове. Считам, че задържането на 71 лица, всички от които извършители на противоправни деяния, е перфектно свършена работа от колегите от столична дирекция и дирекция жандармерия по най-хуманния начин и без да увредиме нито един мирно протестиращ гражданин. Защо се стигна до там? Кажете ни, кой ги организира тези хора? В момента материалите ще бъдат докладвани в районна прокуратура и ще преценят
дали да бъдат повдигнати обвинения, на колко лица ще бъдат повдигнати обвинения. Има ли малолетни? Вие забелязахте. Има и непълнолетни лица. Кажете ни кой ги организира тези хора? Много непълнолетни и малолетни на групички. Беше Аз не мога, особено пред трябва да попитате родителите на тези деца. Ние с нищо не можем да ограничиме правото на свободен протест и изявяване на съответни граждански права на нито един от гражданите. Казвате, че са организирани. Нека да ви право да се навърне комисар. Какво предлагате ние в този момент да вземем отношение спрямо закона за малолетни и непълнолетни лица ли? В момента ние охраняваме масово мероприятие и нашето основно задължение е да осигуриме здравето и живота на мирно протестиращите граждани, дори и на тези, които вандалски нападат нашата техника и нашите колеги. Правилно ви разбирам, че тези хора, които агресираха спрямо вашата техника, спрямо вашите колеги, не са минавали през КПП-та, те просто се насочили към мястото, където или някъде са чакали. Част от тези лица ние забелязахме още на КПП-тата. Към тези лица ние прикрепихме оперативни екипи, чието движение беше внимателно наблюдавано от същите. След започване на масовото шествие към централата на ДПС, същите тези лица се снабдиха с материали, запалителни течности и бомбички, които полетяха над нас, тъй като този периметър не беше прочистен от Столична община и от нас, поради това, че този периметър и това шествие не беше заявено и не беше разрешено от кмета. Кой ги организира? Пътя, че те се снабдяват с такива неща. Всяко едно движение и всяко едно мирно шествие не предполага намесата на полицията. Още веднъж повтарям, тъй като извеждането на такова лице с противоправно поведение ще предизвика ескалация и ще стане масова безредица, такава каквато търсеха всички тези хора, които нападнаха и агресираха срещу полицията. Имате ли информация защо търсиха тези безредици и кой организира тези хора? Тепърва предстои да излезнат доста интересни материали и подробности, за да можете да се ориентирате в евентуалната насоченост и евентуалния интерес на дадена група лица да бъдат ескалирани и окървавени протести. Имаше ли? Разпознаха ли вашите колеги в футболни? Разпознаха конкретни лица, които принадлежат на столични фракции в ранна възраст все още, подрастващи такива хулигани, които също сме задържали. Предстои да задържиме още лица, тъй като разполагаме с много видеоматериали, които изследваме в момента, правиме фотосъпоставителни експертизи и нашата работа продължава съвместно с районна прокуратура и ако се наложи градска такава. Имаше критики, че атаката срещу централата на ГЕРБ не е била спряна от полицията. Аз не мога да коментирам конкретни действия на конкретни протестиращи в конкретен момент. На терен бяха професионалисти, които прецениха много внимателно и детайлно обстановката, която се създаде, и още веднъж ги поздравявам, че намериха правилния момент, в който да изведат нарушителите. Предполагам, че говорите за офис. За офиса, да. Централ на ГЕРБ офис, да. Да, по които също бяха хвърлени предмети и конкретни лица бяха влезли вътре и разрушиха същите тези лица. Бъдете сигурни, че в момента се намират в арестите на столичните районни управления. Вие как мислите, дали полицията си свърши работа след като имаме 71 задържани лица, без да пролееме и капчица кръв? Това, според мен, е геройство на всеки един полицай, който е запазил хладнокръвие, не е агресирал на агресията, проявена срещу него, и мисля, че протеста не го окървавихме и държахме през цялото време той да бъде мирен. Вие казахте... Полица има един с чупен крак, друг с глава. За щастие колегата не се оказа с чупен крак, нараняване на крака е. Може би пожелавам му поне до 20 дни отново да бъде на терен и при така създалата се усложнена установка той да помогне на нашите полицейски сили. Вие казахте, че има организиране на тези хора. Са пострадали, един е малко по-тежко. Той ще се наложи малко по-дълго време да се лекува, всички други ще са в следващия работен ден на работа. Казахте, че разполагате с информация, че футболни агитки също участват в това да ескалират протеста. Подобен протест имаше и срещу БФС преди година-две. Да. Защо тогава имаше водно уръдие, сега не е? Достатъчно техника ли имаше на терен? Достатъчно полицаи ли имаше на терен? Първо искам да кажа, че водното уръдие
е средство, което се използва, когато имаме обособена агресираща тълпа. В този момент всички агресори бяха сляти в мирно протестиращи граждани. Има и още един аспект, в който се позволява използването на водно оръдие. Неговата употреба се забранява, когато температурата навън е под 5 градуса. Вие знаете обаче, че на такива протести ядрото не остава в триъгълникът на властта, се разпръсква. Защо нямаше подготвена такава техника и допълнително полицаи? Защото наистина от страната на Дуков, където бяхме ние, протестиращите бяха доста повече от полицията. Бъдете сигурни, че полицията беше подготвена за всяко едно такова действие. Нарочно не сме придружавали протестиращите навсякъде, за да не предизвикваме допълнителна ескалация, тъй като видяхте всички, че агресията е насочена главно към полицаите. Те търсеха провокация с нас и не е на последно място провокация и дори с мирни граждани. Вярно ли е да се видят маскирани лица, те да се отвеждат от протеста принципно? Това достатъчно ли е, за да бъдат махнати от тълпата? Защото те биеха на очи още от началото. Още веднъж ще повторя. Извеждането на такива агресивни лица от мирна тълпа е особено опасно и не се практикува не само от столичната дирекция, а от всяка една полиция, която се намира в европейска демократична държава. Вярно ли е, че в готовност са били служители на специалния отряд за борба с тероризма? Специалният отряд за борба с тероризма се занимава с престъпления и с действия, които касаят терористични действия. Имаше такава информация, включително политически лица. Бяха пуснати решетките на предните стъкла. Видяхме наистина тотален погром върху техника. Решетки на предните стъкла на бусовете имат малка част от бусовете. Тези, които бяха там изпотрошени, не разполагат с такива предпазни средства. Благодаря ви още веднъж. За всички допълнителни въпроси ще отговорим.